Здравейте всички! Днес ще ви покажа моите талисмани. Започваме с видеото, защото изчакайте малко сега. За момент ще го спра, ще ме видите наобратно. Здравейте отново. Знам, че за вас беше една секунда, но за мен беше една минута. И така, ще ви покажа първият талисман, който извадих. Това е ето този пръстен, който ми е подарък. Това ще го спомена в друго видео. Какво има в кутията ми за бижута? Но още не съм го направила. И така. Ето го. Това е първото талисманче. Така. Второто талисманче е тази гривна. Аз не съм я правила тази гривна. Но в другото видео, което ви споменах, за какво има в кутията ми за бижута и как изглежда тя, ще ви кажа от кого е. Следващото нещо е ето това, което също в другото видео ще ви кажа от кого е и как съм го получила и къде и кога съм го получила. Защото сега няма време да се обяснявам. И следващото